Да им кажа ли? Ти как мислиш? И аз мисля, че трябва да съм честен с тях. Смятам, че трябва да казваме какво мислим и какво чувстваме. Прав си. Просто ще им го кажа. Приятели, обръщам се към вас с една голяма благодарност да ви кажа, че вече сме почти 1400 човека, ако не и може би вече повече, което за мен е супер яко и ви благодаря супер много за подкрепата. Така че дайте по един лайк, абонирайте се за канала, ако вече не сте го направили, и може да включите камбанката, за да може да виждате всеки нов клип, който качвам. Също така искам да ви кажа, че съвсем скоро ще започвам нова поредица, която смятам, че ще бъде много интересна и полезна за абсолютно всички вас. И силно се надявам последния ни клип, който е скетч, доста различен от това, което по принцип качвам, но все пак това съм аз и искам да бъда изцяло честен и искрен с вас, искам да правя това, което ме кефи. И паралелно с всичките сериозни клипове, които ще са на тематика, която да ви обучава, влоговете, които качвам от различните места, на които ще хода, ще има и клипове, които ще бъдат просто със забавление, просто защото не всичко е сериозно, не всичко е да се учим, не всичко е да вкарваме драматизъм в него и така нататък. Това е истината от живота. Трябва да смеем, трябва да се забавляваме. Така че днес ще говорим на по-сериозна тематика, която е 5 грешки или по-скоро няколко грешки, които смятам, че хората, начинаещите, по-малките, тези, които за пръв път влизат или са скоро влезнали в залата, допускат и как да ги изчистим евентуално. Сега обаче отивам набързо да се подстрижа, защото все пак трябва да съм готин за клипът, който ще направя, и ще се видим след това. След като се подстригах и вече съм с един левел по-хубав, можем да преминем към първото нещо, което смятам за грешка при повечето начинащи. Абсолютно винаги начинащите се хвърлят супер рязко в много тренировки, или в много хранене, или в малко хранене и така нататък. Има няколко прости правила, които ние трябва да знаем. Първо, да речем, че искате да сваляте тегло. Едното нещо, което трябва да направите, да увеличите енергоразхода си. Правете повече разходки, карайте колело, разхождайте кучето в парка, движете се повече пеша, изкачвате стълбите вместо асансьора. Това е първото нещо, което трябва да предприемете. Второто нещо, редуцирайте пакетираните и преработените храни. Няма нещо, което да ви спаси повече от тези две неща. Да речем, че искате да покачате тегло. Тренирайте напълно достатъчно, не прекалено много и не прекалено малко. Колко трябва да тренирате, ще ви покаже вашето тяло. Увеличете храната си. И пак казвам, не преработена храна, не пакетирана храна, която вие си приготвяте, храна, която носи стойност на тялото ви. Когато видите, че не сваляте тегло, трябва да увеличите енергоразхода или да намалите храната. Следователно, ако искате да покачате тегло, трябва или да вдигнете храната, ако не качвате теглото. Но основното нещо при качване на тегло е да вдигнете храната. Така че, ако не покачате тегло, просто повдигнете храната си. Нищо повече. Второто нещо, което трябва да обсъдим, фокусирайте се върху правилното изпълнение на упражненията. За гърбете методики,
загърбете обем, загърбете интензивност, докато не се научите да изпълнявате правилно упражнението. Всичко друго е безсмислено, ако вие не изпълнявате правилно дадено упражнение. Единственото нещо, което трябва да стараете, е да използвате метода за прогресивно натоварване, но не го изпълнявате на всяка цена, защото ако се опитвате всеки път да увеличавате тежестта, какво означава прогресивно натоварване? С малки килограми да се увеличава работната тежест или работните серии и така нататък. В някои от следващите клипове мога да го обясня по-подробно. Ако искате, напишете долу в коментарите. Та да се върнем на темата. Ако изпълнявате прогресивното натоварване на всяка цена, тялото не е направено да става толкова силно, толкова бързо. И ако прогресивното натоварване работеше по начина, по който на нас ни се иска, най-вероятно всеки божи ден щяха да бъдат поставени световни рекорди по вдигане на тежести, което не се случва, така че няма как и при вас да се случи, нито при мен, нито при който иде. Фокусирайте се единствено върху техниката. Гледайте клипове, наемете си инструктор, опитвайте върху себе си да направите перфектно упражнението. Тежестта ще дойде с времето. Забравете обема, защото ако следвате някакви строги правила, вариант е или да тренирате по-малко, или да претренирате. Но ако претренирате, повярвайте ми, ще го разберете, а и няма такова нещо като претрениране. Има слабо възстановяване, което ни връща към точка 1. Се научите да се правите, да се храните правилно, да си увеличите енергоразходи, енергоприема, за да можете да се възстановявате качествено. Тип номер 2 е техника. Техника, техника, техника. Всичко друго идва с времето. И тук е момента да кажа, ако искате да си поръчате ето тази тениска или различни други супер яки тениски за трениране, ще поставя долу линк в описанието към fitnessdrehi.com, където с код BL10 можете да подкрепите мен, каналът ми и всичко това, което правя, и да получите 10% отстъпка на абсолютно целия сайт, дори на намалените стоки. Точка номер 3. Научете се да анализирате тялото си и да го слушате повече. Има хора, които се мерят на кантара абсолютно всеки ден. Сутрин, обед, вечер, бедрата, ляво, дясно, някакви измервания, някакви калкулации. Научете се да слушате тялото ви. То знае много по-добре от вас и много по-добре от математиките какво се случва с него. Ако се чувствате подути, грешите някъде в яденето или може би във възстановяването. Ако се чувствате прекалено уморени, изтощени и ви се спи постоянно, най-вероятно отново не се възстановявате добре. Следователно, вие трябва да послушате тялото си. Да се наспите, да си починете 1-2 дена, да намалите малко по-леки тренировки да правите и така нататък. Гледайте огледалото, не гледайте кантара. Може да изглеждате по един, можете да изглеждате по два различни начина на абсолютно едни и същи килограми. Всичко се свежда до това какво ви харесва на вас и какво искате да видите в огледалото, а не в кантарът. Така че научете се да си анализирате тялото, вслушвайте се малко повече в него, а не в точно и дадени писания, защото тялото ви ще говори много повече, отколкото всичко, което прочетете. Никой няма да усеща вместо вас, никой няма да вдига вместо вас, никой няма да се храни вместо вас и никой няма да се наспива вместо вас. Така че, ако се научите да анализирате, да усещате и да се вслушвате в тялото си, ще имате много повече успех, отколкото ако се мерите всеки ден и калкулирате абсолютно всяко едно нещо, което правите. Номер 4. Изградете си правилни хранителни навици. Хранителните навици са в основата на абсолютно всички резултати в фитнес залата. Няма да ви кажа нещо ново, но ще ви го повторя по третия, ще ви кажа 4, 5, 10, 20, 30, 40 процент. Колкото пъти трябва, за да можете да го разберете. Научете се да ядете цели непреработени храни, както виждате в чиниката ми има пирешко филе, изготвено от мен, салата, краставици, домати, чушки, лук. Най-основните неща. Научете се какво са мазнини, въглехидрати, белтъчини. Ако искате по-подробно видео за някои от тези три макроелемента, може да им пишете в
коментарите долу, за да мога да ви бъда по-полезен в по-подробен клип. Но правете всичко с малки стъпки. Ако не сте свикнали да закусвате, малко по малко се научете. Първо хапнете един плод, после добавете едно яйце, после увеличете постепенно 2 пъти на ден, 3 пъти, 4 пъти на ден. Оптималният вариант на хранене е 4 пъти. Всичко нагоре и всичко надолу вече е само и единствено в зависимост от вашите предпочитания, желания, нужди и възможности. Аз се чувствам перфектно на 4, 5, дори до 6 хранения. Някои хора не могат да дадат повече от 2 пъти, трети не могат да дадат повече от 3 пъти. Но имайте предвид, че постоянството и изграждането на правилните хранителни навици ще ви доведат от точка А до точка Б, а именно до изграждането на тялото, което винаги сте искали. Или може би искате просто да се чувствате по-добре. Храната и правилните хранителни навици са това, което трябва да направите. Първо, изключете абсолютно всички преработени храни или поне ги сведете до минимум. Защо? Веднага ви обяснявам. Независимо, че всичко е игра на калории и всичко, което трябва да направим е да изчислиме калориите, които приемаме, калориите, които изразходваме, да добавим или да махнем от тях, според зависимост от това дали искаме да свалим килограми или да покачим мускулна маса. Не е точно така. Истината е, че храната, която консумираме, е също толкова важна, колкото калориите, които консумираме. Да речем, че имаме 100 калории от картофи и 100 калории от картофен чипс. Всички си казвате, давайте калориите си 100 и в двата случая. Но истината е, че картофите, които ние си изготвим, ще ни донесат много повече стойност за тялото, отколкото картофения чипс. Идва и другото нещо. Тялото изразходва калории, когато консумираме и преработваме дадена храна. Когато храната е преработена, половината и повечето работа на тялото вече е свършена. Следователно, по-голяма част от тези калории е свободна за складиране като мазнини или евентуално за горене. Но в повечето случаи тя се складира като мазнини, задържаме вода от преработената храна и така нататък. Когато една храна е по-малко преработена, тялото има повече нужда от това да я преработва, следователно то гори повече калории, за да може да я преработи, да усвои и по-малко от тези калории остават за горене. Така че ако си направим една равносметка, 100 калории от чипс, 100 калории от нормален картоф, от нормалния картоф тялото да речем ще изхъби 30-40% от общите им калории, за да я обработи, докато при чипса ще са едва 10-20%. Сами виждате колко е важно да изградим правилни хранителни навици, които ще ни отведат до желаната фигура. И също така. Тялото и стомаха и червата ни ще изграждат бактериална среда според храната, която им даваме. Колкото по-качествена храна им даваме, толкова повече тялото ни свиква да обработва. Не се подуваме, не задържаме вода, не се чувстваме лениви, нямаме високи скокове на инсулина, кръвната ни захранена нормална през по-голямата част от деня, което са 5 неща, които ще са изключително важни за цялостното здравословно състояние на тялото. Така че, още причини трябва ли да ви изреждам, за да се храните правилно и да изградите правилни хранителни навици? Мисля, че е напълно достатъчно. И последно, но естествено не на последно място, по важност, може би всички сте чували приказката «Водата дълбае камъкът не с сила, а с постоянство». И именно за постоянството ще говорим и може би това е най-важното нещо, което трябва да имате и трябва да изградите във вашата тренировъчна програма, хранителен план и като цяло в живота, за да можете да постигнете резултатите, които ви задоволяват. Естествено, не всички можем да бъдем постоянни в нещо, което започваме да правим за първи път. Следователно, ние трябва да изградим това постоянство, трябва да изградим този навик, за да можем следователно да берем плодовете му в последствие. Един малък трик, който мога да ви кажа е, всички имаме ето тези мобилни устройства, наречени телефони. Те са в нашия джоб през абсолютно целия ден. И всички те имат супер много апликации, календари, аларми и така нататък, които вие можете за
няколко секунди и да настроите, да им казвате какво да правят, следователно да ви подсещат. Да се храните, да пиете повече вода, да бъдете активни, или било то на всеки 3 часа да го подсещате, да ви казва да се разходите за 5 минути. По този начин ще си повишите вашата активност, нещо за което говорихме в точка 1. Така че, приятели, не намирайте оправдания за нещата, които не можете да направите, защото по този начин ги отлагате във времето и може би те абсолютно никога няма да се случат. Така че бъдете постоянни. Това е най-важното нещо, което трябва да усвоите, за да можете да постигнете в случая вашите фитнес цели. Не винаги ще бъдете мотивирани, аз не винаги съм мотивиран. Състезателите не винаги са мотивирани, спортистите не винаги са мотивирани, но качеството, което имат те, и качеството, което имат шампионите, за да превъзхождат всички останали, е постоянството. Така че, ако трябва да си навивайте аларми, повтаряйте си всеки ден, слагате си бележки на хладилника, слагате си бележки на водите, на бюрото, ако трябва на телефона си, го сложете като тапет за нещата, които искате да направите. И не говорим само за фитнес, а говорим за абсолютно всяко едно нещо. Ако искате да подобрите в себе си, вие трябва да бъдете постоянни. Следователно, трябва да изградите едни навици, които да ви служат за напред в живота. Много силно се надявам да ви е харесал целият този клип. Много силно се надявам да коментирате и да ми кажете какво ви е харесало и какво не ви е харесало, за да мога аз да го подобря. И какво точно искате да видите в следващите клипове. Аз съм планирал няколко клипа, които ще излезнат, надявам се, другата, по-другата и така нататък седмица. Но искам сега да ви разкажа малко за проектът, който ще започвам, новите серии, които ще започвам. Няма да ви казвам как се казва, ще бъде изненада, но в тях в момента аз не мога да кажа, че умишлено, но като цяло съм се отпуснал. Не спазвам абсолютно строг хранителен режим. Храна си сравнително добре, готва си храната, нали? Но хапвам и други глупости. Тренирам добре, но не перфектно. И моята идея е да влуша формата си до някаква степен. Защото този проект, който ще започна, и тази серия, която ще започна, искам да правим всички заедно, за да ви покажа, че не е толкова трудно да изглеждаш добре, да се храниш добре. Просто трябва да изградим постоянство. И ще го изградим заедно. Клиповете ще бъдат, може би, пускани всяка неделя, за да могат да ви служат те за напред. Ще има обяснения на упражнения, ще има обяснения на тренировки, ще има обяснения на храни отново. Общо взето ще засегнат теми, които мисля, че ще интересуват и ще бъдат полезни на абсолютно всеки един от вас. Тук в момента ви подсетя, че ако не сте харесали този клип, бих се радвал да му ударите един лайк, за да мога да видя дали наистина правя това, което ви харесва или не, и да ме подкрепите, ако наистина ви харесва това, което правя. Това беше от мен за този клип. Ще се видим в следващия такъв. Седни там. Браво, моето момче. Браво, не, седни. Седни, дай пет. Браво, дай пет, седни пак. Седни, моето момче, браво. Любов, стой, стой, стой. Да, даваш лапа, браво. Браво, дай лапа, знаеш, че просиш храна, нали? Браво, моето момче, дай пак пет. Браво, бе. Браво, бе, момче. Айде, стой. Браво. Айде, се прияш, бе. Яш, куче. Топа! Еба си!